доколкото разбрах, са проявявали интерес към възможността да се разделите с вашия Ботев. Да, да, проявявали са интерес, искали са да го закупуват, искали са да го дарявам, но поради причината, че не беше в най-добрия вид, затова съм отказвал винаги, нали, дори да го дарявам и беше малко неудобно, понеже с подръчни материали с мои приятели сме го, без никакво образование художествено, сме го реставрирали сами. Дойдоха двама маскирани, разбиха вратата. Разбиха витрината, много професионално, чисто, забележки към тях нямам. Хората все към пак кръците. Все пак са професионалисти, свършили. Забележки няма, че означава? Смисъл такъв, че акуратно, точно, бързо, само витрината чупат, взимат Ботев и нищо друго не са пипнали.